Стоянка Константинова Мутафова е родена на 2 февруари 1922 година в София. Завършва Държавната театрална школа при Народния театър. Учи актьорско майсторство при професор Залцер в Прага. Участва в театрите Диск, Алхамбра. Дебютира в ролята на Варя, брониран влак 1469 от Иванов. Работи в Народен театър, Държавен сатиричен театър. Играла е в емблематични за киното ни филми като специалист по всичко, Привързаният балон, Кит, Езоп, Топло, Бялата стая и други. Носител на национални награди и държавни отличия. Някои я наричат стихийното бедствие, други – лудетината, а за трети е просто диагнозата Мутафова. Всички обаче са единодушни, че актрисата винаги е била свободна и е внушавала такова състояние на духа и на околните, без да се съобразява с хорското мнение и авторитетите на деня. Кръстена е Стояна Мария, но в един плакат объркали името й и от тогава е само Стоянка. Ето какво е написал за нея Юри Дачев в биографичната книга «Герой на Мегдана». Стоянка е човек виелица. На сцената и навсякъде другаде разбутва, разхвърля, разтърсва, разсмива. На 15 юли невероятната Стоянка Мутафова, заедно с актьорите Златина Дончева и Николай Атанасов Шуши, гостуваха с комедията «Палавите вдовици» от Азис Несин на сцената на театъра Дом паметник в Панагюрище. Минути след края на представлението, обичаната от поколения българска артистка, която в началото на годината навърши 91 години, даде интервю специално за зрителите на телевизионно студио «Оборище Прим». Казват ви госпожа стихийно бедствие, лудетината и диагнозата Мутафова. Кое от тези определения е най-близо до вас? Стихийно бедствие. Защо? Ами защото, какво да ви кажа, аз съм много неспокоен човек и наистина съм така стихийна, доста стихийна като темперамент. Още от дете и такава си останах и като баба. На едно място не стоя. Много често просто до стихии стигат моите чувства, моите преживявания, моето отношение към някои неща, които други много по-спокойно биха ги приели. Аз винаги така с някаква приповдигнатост, която не е направена, а тя е вътре в мен. Просто винаги живота ми е винаги малко по-приповдигнат, така не ми харесва тая дума. Наистина вътре в мен е, че живее някаква стихия. И съм доста самотна. Сама си избрала самотата. Аз не обичам много компании. В това не се изразява моята стихийност. Изразява се просто в моя нрав. Аз мога с трима души да направя така, че всичко да се търкаля от смях и да се търкаляме заедно. Аз с тях така да си измислим някои неща, да създавам ситуации такива, на които да реагират хората бурно. Самата аз съм доста бурен човек, но не съм от хората, които търсят компании, за да си правят по този начин, да им е весело, да бъда с други. Това, което е в мен, това ми стига. Нямам нужда от никаква помощ, затова не се събирам с много хора. Компаниите ми са чужди. Приятели имам, когато съм в настроение, съм с близки приятели. Но не много, аз нямам много приятели, защото който има много приятели, няма нито един. Нали ви казвам, обичам да се усамотявам и обичам да лудувам. Такава съм по характер. Лесно ли си учите ролите? Много лесно ги учих на времето. Извънредно с деца вика с един поглед. Сега не толкова. Пък и то сега, от тук нататък, какви роли? Сега играя в две пиеси. Едната е на Илфи Петров, не 12-те стола, другата Златният телец.
Там играе някаква много древна жена. Тя е така малко съчинена. Мадам Боланже, която има бърдаци. И някаква странна особена. Даже не можеш да я разбереш възрастта. Не е важен, не е. Тя е много древна. Тоест от тия хора, които вечно са свикнали те да управляват, те за команда, те да са първи. И тя е вече устаряла и въпреки това тя е над всички. Малко символична роля е тя тази. Особена, още така на път съм, не знам как ще е, на каква посока ще е хвана, защото тя не е голяма, но е мъчна роля. Другата е в Скакалци с партньорите ми са от повечето от столичаните с Любанейков, мой приятел. Ние се много обичаме с него, защото си причам много, че и той като мен много яде, двамата яде много. А като седнем, няма спира. Ако ни не спрат, може да ядем от днеска до утре. Сладко или солено? Моля? Сладко или солено? И двете. Най-напред соленото, после почваме с сладкото. Когато имаме сцена с ядене, се чудат как да наваксат хората с нас двамата. И там играе една друга баба такава, която много обича да яде. Много малка роля. Мен това ми предстои вече, какво ще пълно да играя, съм на 92-а карам. Пък и самата вече толкова роли съм играла, че големи роли централни. Сега изиграх последно в театъра, даже ще съм на Аполония през десента с нея. Столетие мое се казва, една френска пиеса. Става дума за една столетница, която въпреки че столетница лудува, танцува и така нататък, запазила своята младост духовна, своя дух. А всъщност младостта на човека е в духа. И това е заложено в тази пиеса. Тя е дълга пиеса и голяма роля. Не се изморявам, но какво да ви кажа, предпочитам от тук нататък по-такива пистолетни роли. Имате много роли и в театъра, и в киното. Театър или кино? Не. Какво бихте избрали? Кино много не се стрима. Няма, киното не ме интересува изобщо. Не, че не ме интересува. Но понеже не съм викана била много в киното, аз не съм се натискала в киното. Много мои колежки, аз знам кои са. Така доста зор даваха, докато ги снимат. По този начин аз нищо не съм постигала. Даже съм седяла на страна. На това там имам, доста филми съм снимала, но не големи роли и не съм се стремяла към големи роли. Известността пречила ли ви е някога? Кое? Известността. Това, че сте известна. Пречила ли ви е някога или по-скоро? Защото ми досаждат понякога, така като почнат, нали, това е ало, кажете то и кажете му. Аз, нали, казах, да обичам самотата. Щом като си свърша работата, се усамотявам. Имам една малка виличка в Драгалевци, там се чувствам най-добре. Като се кача там, двора, заключа се на терасата, или имам люлка, имам там пълно цветя, посеви, зеленина много. Просто не тъбик разговарям с цветята, с зеленината, с тревата. Там се чувствам най-добре, когато съм сама. Ходите ли на театър като зрител? Не. Защото не виждам. Не виждам добре. Много мъчно виждам. Гледам да седна на първия ред и се взирам, дърпам си очите така, въпреки очилата. И това ми пречи. Трябва да ми е позната пиесата. За да отида да видя как е поставена, как играят актьорите. Но на непознати много не хода, защото, нали ви казвам, мъчно виждам. И това ми е малко пречи, но ходя, но не така, както едно време аз от театъра, като нямах представление, винаги бях долу в салона. Каква е тайната на вашето духовно и творческо дълголетие? Има ли тайна и каква е? Няма тайна. Тези неща човек не може да ги обясни. Ако вземеш да ги обясняваш, нищо не се получава. Не.
Има ли сте възможност да живеете извън България и въпреки всичко живеете в България? Съжалявате ли? Понякога да. Понякога съжалявам. Вижте, аз не мога да живея без България, затова съм тук. Затова се върнах в носталгията. Започна още от съвсем млада. Просто получих една жестока носталгия и бях чувала. И викам, баш, какво е това път да сте носталгия? Като някъде хубаво. И то ми тръгна в театър, на сцена, и в кино, и навсякъде. Аз ден и нощ сънувах само България. Това ме накара да стане така, че да се върна тук. Но понякога съжалявам, защото не сме дорасли за някои работи още. И съм се сблъскала с много неправди, с много завис, с много неща, които не биват са така. В това отношение сме доста изостанали. Ето, извете, една Прага, в която съм живяла. Все славяни, близки уж до нас хора, къде-къде са израсли. Е, може би, защото са живяли в Австро-Унгарската империя, това им се отразило, оня дух, европейски дух. Ние сме си още балканска работа. Дай ни клюки, дай ни това, шушо, мушо, не знам какво. Тези работи ме дразнат и бягвам. Затова гледам повече да съм сама. Какво бихте пожелали на панагюрци на финала? Да са така, каквито ги знам. Панагюрци са твърди хора. Борбени и не се дават. Нека си останат такива, верни на себе си, да не се променят, да не търсят модерното там лъже, псевдомодерното, което е фалш фактически, а да си бъдат такива, каквито са. Този ваш край е много интересен. Хората са, не са подмазвачи, и откровени са, здрави, яки, твърди, здрави, яки, казвам по дух, твърди, което на мен ми допада.